Здравейте! Виждате, че за втори път ще правя клип, който показва нещо, което не е заговорене. Ще покажа балет за начинаещи. Първи урок. Ще науча да правите това. Така, първото, което би трябвало да направите е така. Завързвате ръка насам и така. Второто, което ще направим, то е завърташ, ходиш, въртиш и накрая от този станц това. На. Сега да направим целия. Така. Това, което искам да ви покажа за първия танц. Така, следващото, което ще правим за спорта за здрав живот и елегантност ще ви науча на карате. Така, сега ще ви покажа. Ще направим това. Значи, правите така в обикновен език. Така, като завърнете, трябва да се го направите. И после. Така. И после така. Така. А след това да направим това. Така. Следващата категория това. Следващата категория е как най-добре може да имитираш балет, но да си напреднал. Показвам ви този танц. Така. Да напреднали те имат изпълнение. Така, това имат, но може да има и това. Това беше така от мен. Не забравяйте да се абонирате за канала, ако искате да видите още такива видеа. И не забравяйте да лайкнете, пръщите нагоре. Ау, за мен.